Прозорецът позиции е едновременно богат на информация и удобен за работа, а възможностите за персонализация са почти безкрайни. За всяка отделна позиция ще откриете информация за пазарната цена на инструмента, текущият резултат във валутата на сметката или на инструмента, както и необходимата гаранционна сума. Бутонът за бързо затваряне на позицията ще ви стане любим още с първото използване. Като кликнете върху него или върху съответните полета в прозорец позиции, можете да подадете лимит или стоп поръчка към позицията. Историята на резултата на акаунта, представена в графичен вид, може също да бъде преглеждана, което допълнително улеснява процеса на търгуване.